Здравейте, аз съм Константин Червенков на 10 години и уча ментална аритметика в Smarty Kids Гоце Делчев. Аз съм българче и силна майка ме е родила. С хубост и блага обилна, моята родина мила. Аз съм българче и обичам нашите планини и зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Браво! Червенков, как се постига шампионската титла? С много труд и много решаване на задачи. От аритметика, какво друго обичаш да правиш? Какви са твоите хобита? Ходя на марсиалско журналистство и на плуване. Състезания, когато си в състезателна форма, колко задачи решаваш на ден? Рекорд е 5000. 5000 задачи. А за колко време си успял да решиш 5000 задачи? За 4-5 часа мисля, че. Вау! Как се чувстваш, когато спечелиш състезание? Доста добре. Като разбера, че имам още една купа към колекцията. Ако не спечелиш и загубиш, това как те кара да се чувстваш? Доста ме хъсва, ако загубя. Да го спечеля другия път. Така и трябва да бъде. Ще стане само глобал. Ще станем шампион, а не шампион на шампион. Ако можеш да дадеш съвет на някое дете, което те първа започва да влиза в менталната аритметика, какво би му казал? Да не спира и да тренира доста. Защото в основата са тренировките и упоритостта, нали така? Да. Когато един талант е облечен в много тренировки и вярва и мечтай, успех гарантиран, нали? Да. Затова ти заслужаваш всичко, което си постигнал, защото не спираш, изправяш се пред всяко предизвикателство, вярваш в себе си, мечтаеш, дързаеш и правиш необходимото, за да постигнеш целите си. Браво, Константине! Гордеем се с теб! Постигнал ли си всички цели в менталната аритметика или? Мисля, че имам още една. Коя е тя?